Имаше заявки от граждани за изказвания по точката, която ще разглеждаме. Съм ги уважил тези искания. Господин председател, целият предизборен дебат мина в духа на диалога с гражданите на София. Тук, доколкото разбирам, има едно просто искане за 3-минутно изказване. Това ли не е проблемът, че 3 минути не могат да се изкажат? Господин председател, мисля, че започваме да търсим формални причини, за да няма истински диалог по тези изменения. Те наистина са съществени и определят града за години напред. Съм ги уважил тези искания. Протести не могат да се организират около сградите на Народното събрание, президентството и Министерския съвет, както и в непосредствена близост до военни обекти. Това гласят промени в Закона за събранията, митингите и манифестациите, които днес депутатите приеха на второ четене. Защо властта не иска да слуша гласа на народа? Година по-късно промените в Закона за събранията, митингите и манифестациите вече е гласуван, а парламентът се превръща в обетованата земя. Някой открили взривно устройство на площада? Към момента такова взривно устройство не е установено. Тоест, можем да предполагаме спокойно, че някой, който не е искал да има такъв протест, също може да подаде сигнал в интернет. Всичко е възможно. Ние сме стигнали до автора на това съобщение. Разбира се, ще оповестим информацията, след като приключиме тази вечер проверка. Искате да кажете, че автора вече е известен. Дайте ни повече информация поне за това. Не е името му, не на колко години е, дали е свързан по някакъв начин с протеста. Не, няма данни да е свързан с протеста. Първоначалната информация, която Надежда споделя пред нас, че тази информация е придобила от свои познати. Твърдя, че ще следят безконтролно всичкото. Следене е много така, да не кажем мръсна дума. Явно някой иска да наблюдава хората. Не е следене. Спора е това. Дали ще дадем приоритет на полицейщината или на гражданските права. Полицейщината или на гражданските права.